играм. Фирбой. То е с моя скин. Що те... Не, ние играем в отбор с един и същи скин. Да, бе. Да, бе. И се завърнах отново с моя готин скин. И паднах в дупката. Каква ужас. Играл съм този сид, брат. Да. Точно този сид съм играл. Казвай какъв съм аз. Снима с мен клипа. И с мен е Той е Кривско. терориста. Пусни го от начало тогава. Няма. Добре, ари терориста. Ти се казваш в Майнкрафт само. Конче! Аз го видях вече. Добре, ама не си. Ама нямаме седло. Нито моркови златни. Не го убивай, остай го да си живее живота. Няма, трябва... Мухлю. А? Мухлю. Какво е? Трябва да се убиваме. Не трябва. Не трябва. Той е едно животно. Ти, Конче, ако беше твоето, щеше ли да го убиш? Не. Еми Тогава. Можеш ли да бягаш бързо? да. За какво си направих дървен меч? Искаш ли меч? Да. Да, това ли си направи? Не. Аз съм с камения. Да, здрасти. Здрасти. Ние играем в отбор. Не е вярно, играем в... Играем в отбор. Играем в... И на клиповете на Майнкрафт с Shadow и другите, и те викат глупости. Ама те са на 18. Shadow е на 18. А ти си 6 годишно лапенце. Фърлих ти кирка. Ела, фърлих ти кирка. Къде? Ще я дам, чакай. При мене! Пред мене! Къде си ти? Тука. Взех я. Ама ти се използвал. Мъничко. Кокошка! Още една. Бранч майнваме. Хайде да почваме да бранч майнваме. Умри, Ти умри. не ти. Кожа. Събирам за броня. За кожено. Като аз сега ще намеря айран и ще имам желязно. Кой левел? Намерих кол. И айран. Айран не е по-важен. Кой левел си? 0. Още не си започнал. Да. Ама имам 5 айран. Сега си ми направиш и ти панталони, защото аз ти направих в нашия клип. Не в клипа. Нали? Ама ти се беше съгласил. Ами да. Ама аз не се съгласявам. Ще те убия. Добре да съгласен съм. Ако намериш айран, ми кажи да го изкопая. Аз си го. Ама. Аз намерих мина. Не! Падна. Опа. Не ми, Зомби! Бягай! Умирай! Сори! не ми помагаш, ама убиваш! Сори! Не искам да убия зомбито! Как излязах сега? Много си тъп. Как да убия Зомбита пана. зомбито, ма! Да, зато и уби мене. Да.
Мри! Къде си? Аз ще изоставя. Добре, дай ми нещата. Не съм ги взел. Аз умрях. Кой имаш ти? Братче. Че имаш ли поне един айтъм? Нищо нямам, виж ма. Ето като я ги направих. За да може да се спаси. Умира се. Не. Тук няма нито едно дърво, бе, човек. Ела за малко. Няма. Чела при мене. Няма. Ето и зомби и сега да го убия. Аз вече бих без зомбита. Аз тънито виждам. Ето. Искаш ли да ти дам меча? Кой ме? Твоя. Ти взима ли го? Да. Ти хиляда неща имаш. Те 1000 неща са моите неща. Добре. Ава се. Добре. Ще дам и кожата. Кожата моята ли? Да. Задръж си я. Вземи си я. Тя си е твоята. Ма, ти ми даде кирка. А, дай кирката. Ти ми даде. Една планина намерих аз. Искам Дани да отидем да вземем дървета, защото нямаме. Аз нямам. Аз отивам. Ти нямаш. За мене пита ли дали имам? Имаш ли? Аз отивам на планина. На мене не ми трябва дървета. Аз съм трето ниво. Добре, аз отивам на планина. А пак аз отивам да търся неща. Нали там ще търсим, бе? Аз отивам да търся айрон. А ти човек е лоби! Ще загубим къщата. Аз търсих вече кабел с неки ети. Абе! Ево ни да се прави... Крафтинг тейбъл. Да. Ма умник. Тогава ела. На планина. Там ще си на... Ау! Добре, ари на планина. Ама аз не... Къде е тая планина? Оная там ли? Да. Тихо, баба. Виждаш ли? Да. Колко ще? Аз нямам храна. Опа! Благодаря. Защо? Защото я придвижих напред ли? Да. Той е гати планината, брат. Но дали си ми видя? Остана ме! Аз ще кача. А не ще ми стане на мен. Аз ще кача по легит начина. Излезеш. Не нарочно. Защото ми се бъгна, ето и влезе. Виж къде влезе с това смотаното нещо. Видях, бе, видях. Какво? Чакай. Ама ще ма чакаш, чуле? Ай. Какво правят? Еми, има ремонт. Влизай. Ма изчакай ма на планината. Няма тук. Аз съм качен. Аз съм горе на планината. Ще ма видиш ли? Първият човек изкачил връх Еверест. Къде си? Ама аз се спомнях на същото нещо, бе. Ми, браво. Къде е планината? Ето, чакай ма там. Къде са че нещата? Виждам те. Къде са че нещата? И аз тебе. Не знам къде не са. Сигурно като се те става тъмно. Не е верно. Да, верно е. Какво ти каза? Качвай се!
Ако не знаеш как, аз идвам да ти покажа. Знам. Идвай. На връх Еверест се качва. Аз съм първия изкачил върх Еверест. Ти си втория. Пудата я. Ти не е връх Еверест. Връх Еверест е по-голям. Знам. Аз ли паднах или ти ме удари? Че падна. Аз съм тук горе. Нощи! Да, аз те видях една той купче. Аз съм първият изкачил върх Еверест. Ти си последният, значи трябва да си там долу. Исках много Ванко да е при нас, много Ванко да е при нас, исках Ванко да е при нас, исках Ванко да е при нас. Аз пък искам да го направя на нещо. Какво се опитваш да направиш? Да го направя ден. Брат, долу има хъск. А? Долу има хъск. Майко. Да отивам ли? Убивай го! Майко! При мен е още нощ. И при мене, при всички е нож. Да ги направя на харта. Не на харта, на другото. Аз съм го направил. Айната ти! Ударих те с критика, колко ти взех? Не. Много. Не. Какво му удари, я? С меч. Майната е! Аз ти спръчка. Аз ти имам да се къде. На бой! Ниджи на бой! Аз ще умра. Да. Аз намерих някакви шансови дървета. И я? Няма нищо. И при мен е ли? Да. На мен ми запълнят сърцата и на тебе, нали? Да. Ти колко сърца имаш? Пълно е. Аз ми убивам като тебе. Той че аз съм пич макеф и повече. Не си. И напротив, чао хора! Ла. Чакайте. Една снимка да си направим, бе. Ела една снимка да си направим. Къде си? Застани до мене. А къде си ти? Застани до мене! За снимка. Чакай. И Чакай, аз да си го направя. Снимка! Чакай, аз ще направя снимката. Снимка! Аз как се Да прави? виждане! Как се прави?